Здравейте, аз съм Антония Антонова от Binar BG и тук около мен са Old Gold Band. Какво ще си кажем с тях, ще разберете след секунди. Вие сте абсолютното доказателство, че няма никаква възрастова бариера между творците и такива подобни дупки, за каквито се говори и така понякога. Така ли е? Събрали сте се различни генерации. Абсолютно е така. Значи 50-50, както се казва, половината сме над една определена възраст, а под тая възраст другата половина от бенда. Освен това има и различни националности при вас. Ти си от Гърция. От Кипър, да. От Кипър, извинявай. Съжалявам много. Какво те води насам? Ми, принцип, уча в музикалната академия тук и различни проекти викат натам, насам. И хубаво е, че като има разлика между генерациите, има различни идеи, защото с тези хора имат много те са много добра школа за мене. И имат много яки идеи, много хубави аранжименти. Чудесен български похвал. Мерси, има още какво да си. Какво е според теб точно важното в това да се изпълнява музика на живо, на улицата, сред хората, в такава среда, в такава обстановка? Не е просто на сцена, от дистанция, от разстояние. Ами това е смисъла на музиката, да се усети на момента, енергията да се почувства от хората. Всичко, което се случва на момента и на живо е много по-хубаво, отколкото да се чуе на запис или пред екрана или пред радиото. Съответно, ние се опитваме да си изпълним мисията и да предадем енергията на хубава музика. Точно и това не събира, независимо от годините. Опитваме се да предадем приятна емоция, която надяваме се да е приятна, да. Точно това е, аз съм много съгласен. И най-вече, наистина музиката трябва да е наживо. Било то на улицата, било в залата, но да е наживо, а не с някои нови технологии. Споделяме музика, емоции и култура. Кажете нещо на всички фенове на този фестивал и хората в България, които имат нужда да слушат все повече и по-хубава българска музика, споделена от изпълнители и артисти като вас. Наистина, бих препоръчал на хората, не само на младите, на всички хора да слушат българска музика, да се вслушат в нея. Разбира се, има и не толкова хубава музика, но има и много хубава музика с хубави текстове, хубави аранжименти, различни в стилово отношение. Тъй, че палитрата е богата, има какво да се чуе, нека да слушат българска музика. Бих казал просто хора, независимо на каква възраст е, да слушате музиката, която по-скоро ви развива. Според мен има прекалено много забавна музика и човек трябва да прави баланс между забавна и музика, която така изгражда. Изгражда, така изгражда. Тук до мен е Генчо Въртовски, голямо име от първата джаз генерация в България. Човек, който може би не се нуждае от представяне за много хора, които са фенове и почитатели на тази музика. Здравейте! Здравейте! Вие наистина имате огромен опит. Какво ви провокира да вземете участие конкретно в това събитие? Ами, това е въпрос, който всеки музикант си го е задал от някакъв етап. Време, може би, моето време мина, но за младите да се преборят за своите права и аз съм заставам за тази кауза. Моето поколение не успя да реализира, но младите би трябвало, защото целият цивилизован свят работи на тези принципи. Не може нашия труд просто да бъде неглижиран по този начин и да бъде оценяван така както до сега. Всички слушат музика, всички се радват и без музика едва ли е възможен живота, но никой не си дава сметка какво коства това на музикантите и как живеят те. Това е дълга тема, няма да се разпростирам, аз заставам изцяло зад тази идея и се моля някой в нашата държава да прояви малко повече интелект и разбиране за правата, за нуждите и за възможностите на тези музиканти, които сега не живеят никак добре. Това е. Вие
работите с различни генерации музиканти, дори в настоящата формация, с която сте тук днес, има и човек от Кипър, не само генерация, пък и националности. А има ли приемственост? Три генерации съм подбрал, много добри, квалифицирани музиканти, образовани, всичките са композитори, аранжори и много лесно и приятно се работи, вие ще чуете. Има приемственост, разбира се. Джазът е един огромен океан, в който всички могат да плуват. И така, от 7 години имам тази група, Old Gold Band се казва. Много са инвестициите, за да се стигне до това един музикант да стане на сцената, а къде се реализират? Не е да оценен музикантския труд, това искам да кажа. Процесът е все пак двустранен. Какво ще кажете на аудиторията, на хората, които ценят тази музика? Как те да се отнасят към нея и към нейните автори? Ами да подкрепят нашите идеи, да ни слушат. Това е, ние имаме нужда от публика. И колкото по-добро намерена е тя, това ни зарежда. Всичко това се прави за хората. Иначе няма никакъв смисъл. Музика е имало и ще има. От птичките, от шумоленето на вятъра. Без музика не може този свят. Но и музикантите са хора и те трябва да ядат. Това е... Обидното, че в нашите условия нашия труд е малко подценен. Това е.